едно от тайните кътчета в Стара Загора. Именно арт-ателиерче. Отворено и влизаме. Тук може човек да открие картини. Картини от скандинавски мъх. Още картини. Свещи, бижута, цветя. Много аранжировки с цветя, букети. Още свещи, много коледна тематика и ръчно изработени картички. Както и коледни венци. А ето ме и мен, аз съм Ралица, създател съм на арт-ателиерче и съм част от тайните кътчета в Стара Загора. Заповядайте, участвайте в магията!